Днешният епизод ще се озова насред океана, като ще трябва да си намеря остров и да започна да оцелявам. Като ще си справя пред куп предизвикателства от това да си намирам храна, да се наложи да си строя къща, да мина през дълбините на океана и да се срещна с страховити зверове долу като акули. Ще има наистина много за експлорване и най-якото е, че ще мога да играя дори мултиплеер. Как ще се справя, предстои да видите. Като в следващият епизод ще се опитам да навия и монстъра да се присъедини. Разбира се, след като изгледате епизода и ако играта ви е харесала, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. Да ви напомня и за лимитирания мърч, който сме пуснали до края на септември, а линк към него ще може да откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Първо трябва да си създадем герой. Ще го направим по-тъмен с първата коса, защото изглежда най-добре. Шадла! Уляля! Добре, изкевиме началото. Някакво съвсем рандъм се спалнах от небето. Явно някой щъркил ме оставил. И току-що намерихме някакъв остров. Бъде да взема някакъв айтем от тук. Метал, добре. Оле-ле, това изглежда брутално. Аз мисля, че много добре се сещате на коя игра ми прилича тази. Точно заради това реших да я играя. Я да видим с какви неща разполагаме. Кенче с храна, кенче с сода и метал. Като за да си направя брадва, ще ми трябват планкове, въже и още метал. Планкове са тези тук. Охо! Ягодки! А! Палатка! Не мога ли да си я присвоя? Гъби? Ще ставам габар. А тук какво имаме? Бум! Ууу! Охо! Имаме торч! Имаме ръбър дък, който е за декорация. Бандажки. Содичка. Медицина. И още храна. Аз се пръсна. Така. Реално това е първоначалният остров, от който трябва да се научим. Тук имаме печка. Нека отворим и нея. Има въглища. Няма да ги вземам. Добре, нека намерим още пръчки, за да си направим брадва. Дима, с какво да спим? Охо, ето тук има много. Добре. Мога да си направя стрели, лък. Тук имаме други различни неща, като сак, плавници, въдица, дрехи. А, за въжето ще ни трябва плат. Имаме ли мап? Имаме. Охо, я гледай само колко много острови имаме. Всъщност той уърлдът не е безкраен. Което е добре за нас, защото ще знам какво съм експлорнал. А, рак! Моли да го убия? Убих го! Уху! Имаме месо от рак. Сега обаче плат къде ще намерим? Един господ знае. Ето на там има някакъв салмай. Нека отидем да проверим. Само да ми се презареди малко енергията, че съм изтощен. Нямам търпение да се потопя под вода и да експлорвам всичкото това. Той има цели сгради, боже мой. Абе, като ми свърши енергията, няма да потъна, нали? Добре, не потъвам. Защото имаше една игра, в която като ти свърши енергията и потъваше. Оу! Там има хора! Това не е за нас. Акула. И това не е за нас. Май сгафих. Не трябваше да бързам толкова. Добре, нека се гмурнем и да проверим, да речем, тази кола. Метал, метал, някакви компоненти. Искам плат.
Трябва да лутна някакъв гардероб по възможност. О, те ягодките хем дават вода, хем и корема ми пълнят. Идеално. Предлагам да започнем първо с строежа на някаква къща, убежище. Пък тогава да го мислим това с плата. Да, обаче нямаме достатъчно дърво пък. За повече. Това беше край. Имаме грил. О, мога да го направя този грил. Чакайте. Ей, тук някъде под скалата. Не мога. А той трябва да е задължително на това. Нека направим този грил тук. Пък в последствие ще го преместим. Бум. Ето, мога да си изпека гъби и рак, ако искам. Супер. Малко е раздясал, ама все пак желязото от водата го взех. Гледайте само колко групировки има. Тези тук имат 5 острова и са 69 човека. Въй, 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 въй. Гадни пирати, добре. Определено няма да бъде много лесно оцеляването тук. Но ще се научим. Съчки събирам. Трябва да си направя легло. Ма как да взема плат? Потапям се отново. Няма плат. Пералня! Хо-хо! Е, това е брутално! От пералнята взехме плат. Добре. Сега вече можем да си направим едно въже. А на нас ни трябват три. А не, едно ни трябва. Добре. Още малко желязо ще ни трябва. Ай, та, тук кола ще разглобим. О, чакайте, тук има някакви крейтове. Тези са по-интересни. Какво има тук? Метал, метал. Фул съм. Само метал е било това. Опаля и само дъски. Надявам се да има къде да ги събера, да. Аз тък му обаче си построих основата и сега елай ги намери тези дъски. Добре. Тия по-малките мога явно да ги чупя със стои. О! Той пуска дори семена. Fishing bait. О, определено ще ми трябва съндък. Така. Правим. Готово, имаме братва вече. Ей, сега по-лесно. Ей, сега по-лесно ще ги свалям. А така, я гледай какви трупи тук пусна. Мале колко много дърво дават. Добре, физиката и някои неща не са от най-реалистичните. Но пък за момента играта супер много ми харесва и допада. Нека разширим. Може би две дървета още ще ми трябва за момента. Само не знам тия неща чупят ли се. Защото не виждам да имат дюрабилити, но най-вероятно, когато пуста цялата игра, ще има. Тъй като в момента все още е Early Access Beta. Опа, идеално. Повече не ми трябва за момента. Сега, да погледнем отново за леглото. Дъски и плат. Отново ще трябва да се потапям. Аз този малък остров ще го обезобразя. Бързо-бързо. Трябва да си направя и костюм за гмуркане. Опа, малко съм гладен. Да хапнем ето така. Мога да си ги сложа и на quick слотовете, обаче не мисля, че имам нужда за момента. Трябва да влизам в сгради, защото иначе не вярвам да намеря перални ейтей. Той тук май няма да има, обаче има хладилник. Най-вероятно ще има ядене. Да. Хапчета! Това мога да го щупя. Аз ще се отдавя. Едните хапчета май бяха за дробове. Това значи ли, че ще си държа въздуха повече време? Я чайте малко. Да, бустер за дробове. Аха. Ей, сега ще се разобя. Боц. Я да видим. Ми... Добре, определено го увеличи. Не кой знае колко, но... А! Този шкаф дава плат! Супер!
антибиотик няма къде да го сложа. Може би по-натам. Тук имаме цял куфър. Опаля. Флеер. Метал. Шест такива. Кое да оставя? Кое да оставя? Айде, рака ще го хвърлим. Ето тук. Да взема метала. И това ще оставим, за да вземем тиксото. И бързо да излизаме, че... Ще пинем вода. Тъй то, мисля, че вече мога да направя аз легло. О, да. Ще го сложим ето тук. Да имам гледка към залеза. Боц. Мога да спя, но... Все още е светличко. За крейта ще ми трябва само дърво, така че веднага ще направим. Мале, тази игра усещам как ще ме зариби супер много. Слагаме си едно нощно шкафче ето тук. И... А, това всъщност е декорация. Би трябвало... Да мога да я поставя... Ей, така. Не! Не исках на тая страна! Сега не мога да си го взема, нали? Еми... Живи и здрави. Ще гледа някъде натам. За лодка обаче... Ще ми трябва 6 такива вече гиъм и... 15 желязо. Добре. И лягаме да спим. Мале, легнах си и се събудих в 4 сутринта. Много рано, бе. То още е тъмно. Боже господи. Добре, да събера още дъски. И да направя още, и да направя още честове. Изядох си всичките ягоди. Трябва да направим такова нещо. За да мога да си отглеждам плодове и зеленчуци. Така че, айде обратно във водата да търсим плат. Може би пералнята отново е тук. Не, обаче имаме шкаф. Дърво, дърво, само дърво. Там нещо свети. Уу, това обаче е риба меч, ако не се лъжа. А, мене ме е страх обаче. Ще ме убие там. О, тук трябва да има плат. Няма. Да разгледаме насам какво сме оставили. А, плат още един път. Няма. Готово. Взехме го да излизаме. И вече е друго нещо. По-светличко стана. Опаля. Отново трябва да бъде върху основа. Ето тук. Това от какво е? Ягоди, добре. Засаждаме ягода. Мога да си направя копие, което предполагам под водата ще ми помогне с акулите. Трябва ни кожа от някаква риба, за да си направим плавници. Абе, това трябва ли да се полива? Поне за сега не показва, защото можем да си направим кофа. О! Дайте да си направим раници и така ще имаме по-голям инвентар. Това трябваше да го видя по-рано. Я да видим от другата страна на острова дали има някакви сгради, защото отпред май всичко лутнах. А, какво е? А, някаква каштурка. Добре. Пералня. А, така. Плат, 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 още плат. Удри! Няма повече. Мале, те са три такива риби обаче. Притесняват ме. Я да се пробваме тук. Добре, няма да ме изядат. Черви. Нищо интересно. Метал. Не, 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 плат. Евентуално, даде ми. Мисля, че вече имам 6. Оле! Това сега ако ме атакува. Малко се стресирах аз. Не! То трябва да направи въже. И замина плата. Къде ям? Още малко желязо и ще направим и лодката. Ей, сега ще го събера. Тъй то. Само че тази лодка ще бъде с педали, а не моторна. Но пак е нещо. Опаля. Боц. Охо, тя си има инвентар. Мога да съм пасажир и да карам, охо. С десен вулана, ясно. Английско производство. Надявам се да не избяга. Защото не знам дали има пускане на копва. Тук няма никакво ядене, което да е пораснало.
Тъжно. Ууу, това нещо може да преобразува водата от солена в нормална. Ми, айде да го направим. Защото аз раци мога да си намирам, ама вода май по-трудно. Знаете ли какво обаче, аз ще отскоча до съседния остров. Да ги хапна тези неща. И давайте то до там. Въй! То даже и километрите ми показва. Как са 60, бе? Доста по-бавно се движа по принцип, но добре. И другото се върти, готино, готино. Са, надявам се, той остров да не е на някой от... ...уния банди. Та тук са просто руини. Да видим какво ще открием измежду тях. Плат ми трябва. Няма плат. Маса. Това ще даде само дърво. Боже господи, докъде стигнах? Подводни кофи да... Подводни кофи да убирам. Взех малко плат. Хапчета ще ми трябват. Аха, ето насам има по-интересни неща. Стискаме палци за нещо готино. Плат. Тези компоненти ще ми трябват. Метал. Айде ще ги взема и те с работи. По този начин ги унищожавам и ще предизвикам спаунването на нови такива. Оле, майко. Добре, май няма повече интересни неща тук. Може би ето в тази сграда. Или ето тук долу. Може да има скрито нещо ценно. Не. Така, качваме се горе. Да оставим нещата тук. Продължаваме напред. Та има някакви постройки. Сега ще разгледам. Охо. Ева тук. Съндък. Бързо. Ай, взимам всичко просто. Няма да го бавя. Това изглежда нещо огромно. Контейнер ли? Кво е? Не знам. И пералня виждам. Май контейнер, за жалост. О, огледало! Пак взимам всичко от тука. Махаме тази пералня. Доста плат събрах от нея, чудно. Ей, това ми хареса, но не знам какво е. О, хапчета. Бомба. Сега няма да ги използвам, защото аз вече достатъчно неща взех. Тъй, качваме се. Само искам да погледна. Дали има народ тук. О, да. Има. Или няма. Сега ще разберем. О, да, има, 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 има. И почвам да бегам. Не искам проблеми толкова рано. Предполагам, след като убивам тези хора, те няма да се респаунват, а ще завладявам островите. Поне в синглплеера. Така че предстои да разберем. Да вземем тези неща от тук. Хареса ми, че времето минава бавно и не става тъмно за 2 минути. Сега да си направим по-голям инвентар. Опала. Слагаме го тук. Е! Няма що! Той пък много големи. Малко огледало. Къде да го поставя? Някъде до входа. Той входа ми ще бъде ето тук, така че... Поставям го тук. Добре, че небето поне се вижда в огледалото, защото аз не се. Охо! Ягодките са почти готови! Let's go! Аз предлагам да си направим още такива за храна. Моля! То пътът ми свърши толкова бързо. Оле, майко. Ми няма явно да правим. Онова пречиствателното можем да направим. Ето го. Ааа, чакайте малко. Аз трябва да си направя кофа и от кофата да сипвам тук. Трябва да добавяме и дърво обаче. Нека си направим кофа. Това е готинко. Добре. По 5 кофи мога да наливам. Аз ако знаех, щях да го направя по-близо до водата. Нищо да е другото.
Надявам се да добавят и опция за преместване на айтемите. Защото както си сложих онова патенце там, добавяме дърво и започна. Това е много яко определено. Има си анимация на горене, на капките. Това ще се пълни много време, предполагам, но важното е, че можем да си произвеждаме вода, която е годна за пиене. Ще си направим и овощна градина. Като това тук най-вероятно ще го унищожа и ще го преместя съвсем насам някъде. То даже може и във водата по принцип, де. Да речем, ето тук можем да го започнем. Опаля. Ето така. И нямаме повече. Тук да ни е градинката. И някъде по-надолу ще направим и такова за вода. Нямам бутилки. Значи мога да си направя бутилка някъде. Но най-вероятно ще ни трябва блупринт за бутилка. Защото не виждам да имаме. Имам още толкова много за разследване. То тук съм на 29%, тук съм на 15%, а тук на 0. Така че определено има какво да гледате в тази игра. А ние ще приключваме до тук с този първи епизод. Надявам се да ви е харесала и да ви е интересна. Ако е така и искате още на нея, не забравяйте да разшубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до скоро.